Хора, аз съм Викторио. Аз съм King. И това ще е най-новият паркур. За какво става? Новият паркур на Стелърс, ето за какво става дома. Ще отидем до там и ще се бием. Ето, вижте. Всеки има по едно такова. За това често. И блокчета, с които да стигне до следващия чест. Но сега съм без MCP Master, за да ви покажа. Там има доста хубави енчантнати неща. Сега това ще бъде. Може да е страшно. Страшно, обаче не е страшно. Е страшно готино. Сега хора, спираме клипа. Това ще е от нас. Сега ще го правим, когато дойдат хората.